Работата на Търговския регистър и регистърът на юридическите лица с нестопанска цел е възстановен напълно от днес. Регистърът заработи от 16 часа. Той бе блокиран на 10 август. Причината – дефектирали дискове. Според експерти, проблемът с блокирането на Търговския регистър е бил заради занижен контрол. От Българската стопанска камара обаче настояват за задълбочен анализ на системата. Те питат какво е довело до този технически срив и какви превантивни мерки са взети, за да не се повтори той. От 16 часа в понеделник търговският регистър, който не беше активен от 17 дни, заработи. Бизнесът очакваше дълго този ден. Всички справки са налични, възможни за извършване. Документите се отварят по партиите на дружествата и функционалността е възстановена. След скандала с регистъра последва оставката на директора на агенцията по вписванията Зорница Даскалова, която успокои, че нямало изгубена информация. Причина за безпрецедентния срив на системата се оказаха дефектирали дискове. От бизнеса обаче те първа искат обяснения и гаранции от държавата. С нас не интересува къде има пропуски в тая цялата схема, организация на тия системи. Къде са били пропуските, какво се е случило, за да се стигне до тук? И какви мерки ще бъдат предприяти, за да се избегне подобен срив в бъдеще. Защото ние в момента водим дискусия за електронно гласуване, водим дискусия за електронна идентификация. Проблемите с агенцията по вписванията са системни, алармират от Българската стопанска камара и дават примери. В началото на годината, вероятно си спомняте, че се предвиди подаване на декларация за неактивност за дружествата с цел облекчаване на административната тежест, която търпят. В същото време обаче не бяха предвидени съответните образци, в резултат на което агенцията беше залята с заявления, които тя не успя да обработи. Над 350 хиляди са действащите стопански субекти, чиято дейност е била блокирана заради проблемите в търговския регистър, изчисляват от стопанската камара. Според адвокат Мария Минчева, претърпените неудобства са от различен характер. Не са се вписвали каквито и да било промени в дружествата, като назначаване на нови управители, промяна в капитала или, например, покани за общо събрание.